караме нагоре, най-вече пускаме къста или скалите на Димитъра. Събрали сме тук група. Първо щяхме да ходим на Данио чешма, ама малко ми се досрала на мене, както и да е. И решихме да караме до тук и да се спуснем. И така, след малко се видим. Лично не, аз съм почти тук, дете се чакаме. Сега в този канал може да намерите риболов, колезен и трекинг и преходи от Балкана с нощуване. И така, ето е там. Трябва да стигнем до таксито. Там ще ги чакам хората, защото бутат, мързи ги да карат. Нищо аз съм сами девеля гъс от всички. Върта най-много. Сега ще ги чакам. Ще решим кога ще бъде или къста, или скалите. Pode no pó. Да. О! Снимам. Давай. Разстояние да има тук. Мале, по време съм е карал тази аптека. По-внимателно. Сега така. Че да бахти и сталата, лей, чех. Мале! Къста. О! Разстоянието. Но по тук спадва и разстояние. Тук разстоянието трябва да спазва. Какво стана, бе? Дай, чакай. Добре. Тъмън. На време беше. Какво стана, бе? Това внимателно. Виждам тази линия. Много харесвам. Много е меката. Като паднеш. Лека кажа от меката на меко. Това ти ще видиш. Много спра да говоря, защото вече много зле. Виж, това не се хваня. Ама един от твоята на това много обрасъл. Сега ще става шанс да прехръпна нова. Къде е? Гад? По-скоро. Гад? А?
О, тук е ли от меката? Тук на место, ама. Емо, добре. Ще караме цялата. Явно. Ето го това. Пускай. Това е меката вече. Злата флешка, една от най-караните. Тя е пред пъпта, най-спия байкър, ни кара нагоре. Вали! Камера стрито се едно да чува. Ай, чао! Опа, иде. Добре. Надолу не са толкова зле те момчета, бе. Не бе. Нагоре обаче... Аз дай не се зазорих нагоре. Можеш да се назоря и да ви чакам на твато. Мен ми позорите нагоре. Абе аз теб те разбирам, съм който ключи и 20 кг. Точно тогава... Началото на нощта те кара много нагоре, сега ще всеки нощ имам... Ама сега, нали, бай се в мен, лудата част, чистка, курови. Сега за това ще спомен дън. Ай, мъки, бе! Да, тук надолу, виж. Давай. Лупата! Абе, стига ми се храни на... Малко се разхлопи тази баба. Мали! Знаеш как го дръпнах това, бе? Ще се убия! Знаеш само надолу пред свела,